по-малко данъци. Сега ме чуйте много внимателно, защото ще разкрия неща, които почти никой не ги знае. Има три стълба на пенсионно осигуряване. Първия е НОИ. Втория, универсалният пенсионен фонд. Всички след 1960 година, които са родени, се внася 5% от осигуровките за този допълнителен фонд. Когато се пенсионирате, тези пари там може да си ги вземете. Имайте на предвид. Вие може да теглите тези пари, които са събрани в този втори стълб на пенсионно осигуряване. И сега, как реално да спестите данъци? Идва третия стълб на пенсионно осигуряване, това почти никой не го знае, казва доброволно пенсионно осигуряване. Какво означава това нещо? Вижте сега колко просто ще ви го обясня. 100 000 лева ви е прихода на година. Вие трябва да платите 10% данък. Така, какво правите? 10 000 лева внасяте в този фонд за пенсионно осигуряване. Тези 10 000 лева, те са ваши. Никой не може да ви ги вземе. Това не е дарение за нещо, защото когато дарявате, също може да спестите данъци. Но вие ги дарявате тия пари, вие ги губите. Може да дарявате за детски градини, за училища, за различни институции, така да спестявате данъци. Но вие ги дарявате парите, реално ги губите. А в допълнителния пенсионен фонд, тези 10 000 лева остават там, представете си като сметка. Така, първоначално е било 100 000 лева задължението, върху което трябва да платите данък. 10 000 лева вкарвате в допълнителния пенсионен фонд и вече върху 90 000 лева ви начисляват тези 10% данък и вие реално накрая година ще платите 9 000 лева данък. 1000 лева автоматично сте спестили от данъци. Тези пари 10 000 лева там, които сте вкарали в този фонд, те седят, те си ваши, като сметка. Може да ги теглите вече когато навършите пенсионна възраст. Но те си ваши, те си там. По този начин хем спестявате за старини, хем всяка година ще плащате с 10% по-малко данък. Ами фирмите как се възползват това нещо? Вижте сега, вие сте управител на фирма. Назначавате се сам себе си на заплата. Това е разход на фирмата. Ако не го правите, правете го. Назначавате сам себе си на заплата. Това е разход на фирмата. И сега, вие така или иначе тази заплата, тя се облага с 10% данък на края на годината. Пак вкарвате тези пари в допълнителния пенсионен фонд и оттам пак спестявате 10% за вас. Сложно е, но не е чак толкова сложно. По принцип, тези всички неща, които ви казвам, има финансови съветници, които се занимават с тия работи. Колкото обаче са съветници, колко могат да ви дадат реален съвет, не знам.